За областен координатор на Движение България на гражданите е избран доктор Георги Стефанов. Това, което сега приех като предложение и този избор, който беше направен от Националния съвет, определено ме поставя в една доста отговорна и съвсем нова ситуация. Не мога да скрия, че на мен никога не ми е било безразлично какво става в моя роден град. Тук са моите родители, мой брат, доста приятели от детските години. Сега създадох нови приятели, дори в лицето на тези хора, които виждате тук пред вас. Признавам, че очаквах да видя по-добър град, след като не съм живял в него повече от 20 години. Истината е, съвсем искрено споделена с вас, е, че на мен наистина не ме е безразлично това, което става в града. И с активното си участие в България на гражданите ще се опитам абсолютно безкористно, емоционално и същото време с здравия си разум да помогна за подобряване на не само на социалния профил, на обществения живот, както и на гражданския модел на живот и на управление в този град. Общински председател на движението ще бъде Светла Неделчева, а в ръководството влизат още Венета Григорова и Николай Касидов.